Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов и в студиото продължаваме разговора с доктор Борислав Цеков, Институт за Нова Европа, нали така се казва, Шур? Да. И доктор по конституционно право. Аз май съм ви подал по грешка доктор по международно право на колегите, но няма значение по конституционността. Говорихме в първата част за финансовия армагедон, който оставяха след себе си финансистите на промяната. Говорихме за това дали е възможно програмно правителство. И сега въпросът ми към вас, господин Цеков, е. Така, погрешно ли ми е усещането, че от много време, и то даже от преди края на последното редовно правителство, даже на предпоследното редовно правителство, едни сили упорито се опитват да не облъчват и да не подготвят за приемане на президентска република. И като казвам едни сили, това много отчетливо се може да се проследи в поведението на Слави Трифонов, сценаристите му и партията, която създараха. Те се постараха всичко възможно да направят, за да доведат до тази мисъл. Нали? Разпад на парламентаризма, невъзможност. Те провалиха две правителства, накрая и третото, всъщност. Но сега гледаме също поведение, примерно и в промяната. Не толкова в демократична България, не, но в промяната, да. И на кръговете около президента Радев. И, разбира се, дежурните му говорители, говорещи глави, не излизат от телевизорите, обясняват как... И директно вече пускат така... Димката наречена президентска република. Иво Христов, един-два мощ от неговия инициативен комитет на господин Радев. Сондират, опипват. Вижте, стара мечта на българската олигархия, на мрежите на стария режим, държавна сигурност. Аз съм се сблъскал с това директно и затова го твърдя така убедено още 97-8 година. Мечтаят за президентска република. И защо? Кремълската пета колона в България мечтае за президентска република. Те, горе-долу, тези три категории са олигархия... И защо, извинявайте, но президентската република не означава липса на парламент? Даже се припокриват. Нормалните защо искат? Страни, където в Съединен щат или полупрезидентския вариант в една Франция, да кажем, там парламента си има своето роля и то така роля, че то може да блокира президента, ако иска. Вижте, няколко думи в повече тогава ще кажа. Защо президентската република е вредна и опасна за България и защо всъщност президентски републики в Европа няма. Олигархията иска и мечтае да има президентска република, защото тогава това означава да установи 100% контрол върху властта. Един човек от неговия подпис, образно казано, от неговия пръст зависи натискането на копчето. Когато имаш този човек, когато го контролираш, контролираш цялата изпълнителна власт. Сега, колкото и да говорим, и то с основание, че има олигархични пробиви в парламента, тази или онази партия, олигархията, но винаги в Народното събрание, което излъчва изпълнителната власт, която е често и коалиционна, има разнородни, разнопосочни граждански и обществени интереси. Олигархията не може да, образно казано, да купи или да постави под контрол 100% от тях. И виждаме как дори когато са успявали, рано или късно ситуацията се разклаща и се тръгва вече и към нови избори или към ново подреждане, в което олигархията повече или по-малко губи позиции до следващия цикъл и така нататък. При президентската република всичко това отпада. Защо? Първо, нека да си дадем сметка какво значи президентска република. Означава, че избираме един президент с повече от половината. Това е принципа, победителят взима всичко. Тоест, останалите 49%, да кажем, те няма да бъдат представени в изпълнителната власт. Техните искания, виждания, политики, интереси не се представляват от президента. Той държи цялата изпълнителна власт. И тази изпълнителна власт не е обект на сериозен парламентарен контрол. Много ограничен парламентарен контрол. Още в преди 3 десетилетия в конституционната теория беше доказано и теоретично, и емпирично, т.е. от практиката, социалната практика на повечето държави, че в общества с висока поляризация, с социална нестабилност, с неустановени или липсващи трайни демократични традиции, президентският модел рано или късно се изражда в авторитарно управление. И
Тогава това е един професор от него, класически са тези изследвания, Хуан Линц от Йелския университет. Той тогава изследва, това е 80-те години, 31 държави от Европа и от Америка, от които само 4 са президентски републики. По това време Съединените щати, Венесуела, Коста Рика и четвъртата е забравих, но от Южна Америка. Всички останали са парламентарни. И той изследва този факт. Защо е така? Между другото, ситуацията е същата и до ден днешен с тази разлика, че за да потвърди още веднъж тезата на професор Линц, Венесуела от президентска република се трансформира в една отчетлива диктатура. Но какъв е проблема с президентската република и защо, примерно, Съединените щати са блестящото изключение? Франция и Финландия в Европа са полупрезидентски хибридни модели, но и те са изключени. Всичко това е национална специфика. Защо Съединените щати? Властта на президента в Съединените щати първо е много сериозно ограничена от федералния характер на държавата. Отделните щати имат свои суверенни права, законодателства, парламенти, губернатори, които са своего рода президенти на съответния щат, които са неприкосновени за федералната власт и за Белия дом. Отделно от това имаме повече от четвърт век, 250 години близо, демократична, непрекъсната традиция. Четвърт независими век, медии. Да, ако беше четвърт век, щеше да потвърдим хипотезата на, Линц. Ето, не разбирам от математика и грешките на езика всъщност потвърждават това. Независими медии, гражданско общество, независими са 250 години непрекъснато. Няма друга държава. Въоръжен народ, който знае да си отделно брани права сами. Това е въпрос на национална специфика, за това те са блестящото изключение при президентския модел. Франция и Финландия също са национална специфика. Европа носи спомена, лошия спомен от авторитарните и тоталитарни режими из цяла Европа преди Втората световна война и в Източна Европа след Втората световна война. Някой ще каже... И затова всички са възприели парламентарното управление. Някой ще каже, вижте, ще даде пример с Русия, но аз се сещам, че не можем да дадем пример и с Турция. Не, имам предвид как една страна, която е тръгнала по пътя на демократизацията, както и Русия, така и Турция, в един момент, когато се видя президентска република, а в Турция това стана сега при Ердоган, започва демокрацията се повече и повече да се ограничава режима, да става едноличен. Разбира се, еднолично. Белорус, ние сме забравили, че преди Лукашенко имаше... съветска номенклатурчик беше този, но вече човек, който не се натръгна да прави някакви демократични реформи. И се изроди в крайна сметка. Всяка еднолична власт, която зависи от един човек, от неговото разбиране, каприз, ако ще е здравословно състояние. При неукрепнала демокрация, но ние ще говорим след малко също. Крайна сметка стига до авторитарен режим. И в момента всички авторитарни режими, които ги имаме в Южна Америка, в Средна Азия, бившата съветска зона, са Африка в повечето случаи, са президентски републики. Това не е случайно. Затова и като говорим за Русия, понеже много хора по други причини казват, а Русия. Ако някой смята, че президентската република, понеже в Русия е имало, е нещо подходящо за България, да си даде сметка, искали като животни да ги арестуват по улиците, че мислили и друго, или че не харесвали правителството. Както се случва в момента в Русия. Най-малкото. Дали ще им мине номера обаче? Усърдно обработват народонаселението и то има усещането, че част от цялото това упражнение, за да може голяма повечето от българските граждани, избиратели съответно, да се отвратят напълно от парламентаризма. И от идеята въобще за многопартийност. Кажат, по-добре да има един, той да отговаря, да знаем кой отговаря, с здравата ръка, той ще ги накаже, ще вкара лошите в затвора и така. Както беше за Путин, беше историята. Цялата тази теза за президентска република всъщност паразитира върху една подобна хранителна среда, която има в част от българското общество, за силната ръка, за бащицата, за Тодор Живков, за Путин, за този, който ще ни оправи и ще държи здраво ръцете. Е, той Бойко Борисов частично имаше такава аура. Бойко Борисов, за което сте го критикували доста, както и аз. Именно така, ползвайки тази обществена нагласа, особено в онзи момент, който съществуваше. Но това, което мен поне ме успокоява и като обществена фигура, и като конституционен експерт,
е, че колкото и да изглеждат, да ги наречем така, институционализирани тези гласове, ето, някакъв евродепутат, би преди това чиновник при президента Иво Христов ти говори за президентска република. Той виждал, не знам от кога вижда и на базата на каква компетентност, той виждал единствения изход в президентската може република. Може би се консултирал с Нешка Робева, която пък му е цитирала, какво е казала Ванга. Стикови, разберете, тези хора, ако, сега, ако ги видите, всичките те в продължение на колко повече от 20 години промени, когато всички, и вие, и аз, и стотици на обществената арена, всеки в своите леха, сме се борили за демокрация. Вкарахме България в Европейския съюз, в НАТО. Нали, превърнахме от изостанала тоталитарна държава в демократична държава, част от най-могъщите съюзи, икономически и военно-политически на планетата. Тези хора отсъстваха, те се криеха. Голяма част от тях свързани с мрежите на държавна сигурност, някои с руските служби и така нататък. И си изведнъж цъфнаха тук от преди няколко години да ни обясняват каква била демокрацията и каква трябвало да бъде. Това са маргинални гласове. Колкото и да изглеждат в момента, че някой размахал евродепутатската карта или картата си на член на инициативния комитет, образно казано на президента Радев, или на чиновническа служба при него и говори това. Или Слави Трифонов от трибуната на отдавна пропадналото му шоу и провалена партия. Това са маргинални гласове. Няма такова обществено мнозинство и не може да има такова, няма да се създаде обществено мнозинство, което да доведе до първо до свикване на Велико народно събрание и второ до такова конституционно мнозинство в Великото народно събрание, което да приеме подобна промяна във формата на държавно управление. Ама те издигат тезата глас народен, глас Божи. Боже, ще свикаме референдум. Референдум не може да има по тези въпроси. Говорят глупости, конституционно недопустиме. Няма да има такъв референдум. Приказки, който каквото иска да си губи времето. Няма да... Ето, днес, 25 октомври, когато правим този разговор, когато и да го излъчвате, нека да го помним. Във вашето студио казваме, няма никога да има референдум в България за президентска република, защото Конституцията не позволява и заедно с това в България няма и няма и да има обществено мнозинство, което да подкрепи и да създаде конституционно мнозинство, способно да свика Велико народно събрание с цел промяна на формата на държавно управление и после в Великото народно събрание да бъдат избрани такова мнозинство, че да промени реално конституцията в такава посока. Това няма да се случи. Тези хора, които го говорят, са хора, които не искат България да се развива като демократична държава, искат авторитарно управление и следователно техните гласове от гледище на демокрацията, от гледище на нашата европейска принадлежност са маргинални и една широка общественост. И експерти и така нататък, просто да не говорим вече за партиите, няма да допуснем това. Партиите виждаме в момента дори, че повечето от тях, големите партии, зад които стоят реалните гласове и идеологии, се противопоставят на тази безумна идея за президентска република. И заедно с това има нещо друго, защото малко прекалено сериозно и гъсти черни краски, като че ли придоби разговор и малко да го вкарам пак в шеговитата форма. Аз имам за себе си, мисля, че 96-та година за първи път я написах в един вестник, една аксиома съм е нарекал, шеговито, на Цеков Бернштайнер Смит, която гласи, колкото по-некадърен е един политик да решава реалните и всекидневни проблеми на хората, толкова по-радикални идеи за промяна в Конституцията предлага. Така. Аз ще помоля колегите сега да подготвят видео 2 обаче. За видео 1 няма да не остане време, макар че беше изключително интересно до каква истерика може да стигне пропагандата в една такава президентска република. Но вие подгответе видео 2, за да покажем в новата световна сила как се сменя властта. Да си поговорим за Китай и председателят Си Цзинпин или Китай и председателят император. Дали сме готови, колеги, с кадрите? Сега, Си Цзинпин беше избран за трети мандат, с което наруши едно правило, установено от времето на Дън Сяопин, т.е. от 80-те години още на миналия век. В Китай председателят да не кара повече от два мандата, нещо повече, той да
определя, заедно със своя кръг, нали? Не своя заместник, а заместника на своя заместник. Целта беше направена, за да не се получава, както едно време се шегувахме със Съветското политбюро, станете в нас от политбюро, нали? Геронтокрация, срастване с властта, оттам изпускане на динамиката. Тоест да има постоянно млади хора. А сега вижте какво виждаме обаче. Този човек, на когото са застанали, е Ху Цзинтао. Това е бившият лидер на Поднебесната империя, бившият лидер на Китайската комунистическа партия, председател на Китай, президент на Китай. Продължете, колеги, продължете, защото до него е седнал сегашният лидер. Кадрите не знам, ако можете да ги продължите. Изверха го на сила. Бившия председател. Вижте, аз знам, че има много хора, които някакси така абстрактно им зват Китай, ама колко хубаво. Китай е комунистическа диктатура. Китай не е демократична държава. Ама аз съм бил в Шанхай, знаете ли колко е свободно? Хайде да се опита да излезе и да каже нещо свободно срещу Си Цзинпин, например. Или ето давам пример с тези кадри. Тези кадри, ако човек е на територията на Китай, никога няма да ги види. Вижте, опитам се да му кажа нещо, да. Защото те бяха първо тотално цензурирани. Нашите зрители трябва да знаят, че там Google, Facebook, всички социални мрежи са много тежко цензурирани. Там не се допуска нищо различно от това, което комунистическата партия е одобрила. Значи тези кадри бяха ликвидирани, коментарите по тях моментално бяха централно изтрити, дори прекъснаха ефирното излъчване, което се приема и на територията на Китай, на CNN, което даваше тези кадри и така нататък. Китай не е свободна държава. И това, което виждаме, аз не съм специалист по Китай, но това, което съм чел все пак и за тази ситуация, че Ху Цзинтао, предшественика на настоящия китайски председател Си Цзинпин, е така свързван с една вътрешна опозиция в момента, която е свързана пък и с тази прекалено вече съсредоточаване на еднолична власт, нарушавайки това правило за двата мандата, неписано макарно. И заедно с това тази глобалистка линия на Си Цзинпин, защото мнозина абсолютно така машинално, без да разбират, без да мислят, гледам, пишат и социалните мрежи, ето антиглобалистския курс на Китай се затвърждава. Нищо подобно. Един от най-флагманите на неолибералния глобализъм е Китай на Си Цзинпин. Те са тези, които проникват икономически в третия свят навсякъде. Те имат интерес от по-ниски бариери в търговията. Всичко това, което е неолибералния модел. Даже се стигна до там, че по времето на администрацията на Тръмп, Съединените щати се бореха срещу този модел и срещу Световната търговска организация. Даже се опитваха да блокират дейността и докато Китай беше именно този, който защитаваше неолибералния модел и критикуваше Съединените щати, че блокират Световната търговска организация. Така че това, което виждаме, е типичната за авторитарните режими разправа с инакомислието, с опонента, защото каквото и да е, каквито и недъзи да има една демократична система, но там с опонента водиш, може и разпалени, може и ужесточени дебати, но и в крайна сметка надделява този, който има повече подкрепа, но в крайна сметка гарантирано е правото на опонента, а и твоето собствено право, да говориш и да защитаваш позицията, която имаш. Подобно нещо е невъзможно в Китай. И ето, в момента, в който го кажеш, те изваждат. Историята е показала, че подобни така изваждания от колективните органи обикновено завършат в най-добрия случай за съответния човек, каквито и заслуги да има, с един доживотен домашен арест, а понякога и с физическо ликвидиране. Дай Боже, Ху Цзинтао да не последва тая съдба. Сега в Китай през последното десетилетие, особено през последните няколко години, бяха въведени едни особени системи за трупане на социални точки. Big Brother. Да, точно като Big Brother, да. 1984, да. В което ти, ако не си достатъчно послушен, не спазваш указанията на властта, губиш тези точки и накрая може да се окажеш с блокирани възможности. Всичко да те извадят от социалния живот, гражданска смърт. Но това се отнасяше все пак за гражданите. На върха на йерархията съществуваше някакъв вид
вътрешно партиен, ако не плурализъм, то възможност за дискусия, за обмен на мнение, за да се наистина, за да се запази динамиката на развитие. Китайците сами си го бяха направили след опита с Мао. Когато още много тачат, обаче с половиност. Аз си казвате, да, не, ама той се пак, нали, така. Хубаве и бините това, да. Така, нали, да. Както сега Китай е в дълбока икономическа криза. Китай въобще не е онова, което някой... Аз винаги съм се... Мисълта ми не започва да става много опасно, защото Русия си Русия, тя има 6000 ядерни бойни глави, но пък Китай като икономическа мощ е много помощен. И ако Китай начало на Китай застане агресивен лидер, какъвто... Надявам се, че Си Цзинпин няма да бъде до крайност, макар че проявява такива желания. Не ли страшно за света? Разпределението на силите на влияние по такъв кардинален начин винаги е предизвикало световна война. Винаги. По принцип, глобалистският курс, който води Си Цзинпин устойчиво, е заплаха за света, защото винаги, когато една недемокрация се опитва да разпростира своето икономия, да диктува и на други държави и народи как да живеят, как да ползват ресурсите си и така нататък, това е опасност. Но Китай в крайна сметка трябва да си... Да, мощен е икономически, втората икономика в света, но нека си дадем сметка и на какво се дължи това. Това не се дължи на някаква изначална мощ, великолепна организация, която създава и така и талантите на китайското население, това се дължи на обстоятелството, че в рамките на неолибералния модел, две десетилетия и повече, три, Съединените щати и целия Запад започнаха да изнасят своите производства в Китай. Не за друго, а защото ползват евтина работна ръка и ниските или липсващи екологични регулации, които иначе ги ограничават в Европа, в Америка, да, ако щете в държави като Южна Корея, да правят... съвсем свободно, както намерят за добре, бизнес в името на печалата, без оглед на екологични и други последствия. Няма и социални бунтове, противоречия, стачки. Китай тръгна така, успя да се възползва от този икономически бум. Така една част от населението, огромна част от населението, изключително бедна беше и продължава да е бедна, но все пак дръпнаха нагоре. Но не бива да забравяме, че две трети от износа, т.е. от това, от което се издържа Китай, е с Запада, с Съединените щати и Европейския съюз. И в момента, в който тази пропорция се наруши, нали си представяме, че Сомалия няма да стане или Нигерия най-големия клиент, на който да замести европейския и американския пазар. И друго нещо. Много мощна била Китай. Ами да, ама 3/4 от китайската икономика е собственост на тези чужди корпорации, западни. Съответно, производствата са с лицензи, патенти и така нататък, които не са китайски, а са на тези държави. И в китайското ръководство, каквото и да е то, все пак, за разлика от яхнийната геополитика, която често дебатира и с Фейсбук, си дава сметка за тези реалности. Да, те ще водят тази линия, но имат тези обективни ограничения. Те нямат автономна национална икономика. Те имат, разбира се, че са опит създадени, има големи китайски корпорации вече в различни сектори, но на общия фон те са просто 1/3 от китайската икономика. 2/3 е всичко това, което е занесъл Запада и което както го е занесъл, може да си го вземе, защото тези заводи на Мерцедес, на Кадилак, на не говоря за другите. Няма как да си ги вземат, извинявайте. Не са китайска собственост. Достатъчно е да си вземат ноу-хауто, патентите, да изнесат технологиите. То не е ли по-украдено ноу-хауто вече? Той да е по... Вижте, ако са могли да го ползват, са щели да го създадат. Те не са способни да го измислят. Ще останат с това ноу-хау, защото ноу-хауто, особено в високите технологии, то се мини с секунди. След като са принудени да крадат технологии, значи те очевидно не могат да ги създадат. Копират. Не знам. Следователно, дори да откраднат това, което е сега, онова, което е утре, и вече няма да е под техен контрол, те няма как да го заместят. Не случайно, между другото, огромният Китай, ама кой е най-големият производител на чипове в света? Тайван. Демократична система. Не е Китай. Така. Китайската народна република, управлявана от комунистическата партия. Свършени времето. Много се надявам да се окажете прав и в Китай добре са си направили сметката. Защото наистина някакъв лидер, който започва да се усеща всемогъщ диктатор,
някакото положение сега изпада Си Цинпин и владее пълната власт, като нищо може да реши да става най-великият владетел на Китай и на света. Това е недъга. Той е смисъл. Той може да знае, че ще причини много тежки щети на Китай, но какво от това? Русия, съдбата Русия при Путин. Да, първите два, докато бяха редовни конституционни мандати на Путин, Русия се стабилизираше след разпада фактика в ерозията при Елцин. Стабилизираше се, даже се казваха добри думи за управлението. В момента, в който решиха да излязат извън демокрацията, ще променим конституцията изкуствено, за да дадем още възможност за още един-два мандата. Пък ще си, така ще ги правим нещата, че ще си сменят местата Путин и Медведев, но всъщност само ще е Путин. И откакто се изроди, излезе извън демократичните правила и принципи тяхната държавна политика, започна постепенно да ескалира ето тази лудост, която кулминира в агресията на Русия срещу Украина. Борислав Цеков, доктор по конституционно право, в коментар и анализ за дискусионно студио. Благодаря ви, господин Цеков.